Катя Александрова Мелвил. Родена съм на 25 ноември 1940 година в град Русе и много се гордея с това, че съм русчуклийка. А как се случи да заминете за Америка? Сашо ли замина първи? Не. Първия, който замина от семейството е братовчет ми Стефан. Той замина през чехските събития, защото от завод Васил Коларов, като строгар най-високия разряд, мисля, че беше, бяха изпратени на специализация в Прага. 4-5 русенци са били. И той първо избяга и по събитията в чехските събития 1968 година, стоейки на централния площад, където са били танковете и руснаците върху тях, много от чехите са ги замерили с яйца и с домати. И Стефан и там неговите приятели от Русе са стояли и са гледали. Нали? И в един момент един танк с един озлобен руснак, който не може да приеме това унижение, да ги бият с яйца и с домати, тръгва след него и в един безистен те тръгват по тротуара, танка след тях и в един безистен виждат, че е отворен, вратата е отворена, влизат в него и танка се разбива в този магазин, в тази врата, се разрушава всичко. И тогава решават да избягат. Че са в беда. Че са в голяма беда, да. И че си е спасил живота направо. Той има побелели коси от този момент. Нали, дето ги е преследвал танка. Да, дето ги е преследвал танка. И отиват в Италия, лежат в лагер 6 месеца. Никак не е било лесно. Никак. И влизат във връзка с някаква американска църква. Мисля, че църквата е или от Чикаго, или от Ню Йорк. Докато в Италия те са вървяли през планини, гори, селца. Пеша. Из каруци. Те са яли листи, клони. Да минат през всичките тези трудности, за да се докопат до лагера в Италия. Много трудно са стигнали до Италия. И с помощта на много хора от селата, през които са минавали. Защото те фактически са им давали храна и подслон понякога. А повечето са спяли, нали, страхували са се да не ги хванат. Той 6 месеца е бил в Италия и оттам заминава за Щатите под протекцията на някаква църква, която не мога да цитирам в момента, но църквата им е помогнала. И така започва той живота си там и живее 50 години вече Стефан. Къде живее? Той живя през цялото време в Калифорния, в Сан Хозе. Обаче след като се ожени за българка, която е от Пиргово, той дойде тук да яде шкембе чорба, обаче се срещнал с Марина и каза на всички нас: намерих си булка покрай шкембе чорбата. Той има много голямо чувство за хумор и е много приятно да бъдеш с него. Коя година намери жена си? Той намери мисля, че преди 10 години. Да. Ма втора жена ли му е или първа? Да, втора. Първата му жена е Дяби. Американка. Нямат деца. Развежда се с Дяби и се оженва за Миньон. Пак американка. И от нея му се ражда синът Грегори, който е кръстен на дядо ми Григор. На дядо ни Григор, който беше гераците в семейството. Нали? Като почина дядо и нещата се разпаднаха. Не бяха такива, каквито бяха, като бяхме малки. И жени се за Миньон и живее така доста години с нея. Отглеждат Грегори. Той се разболява от левкемия. Всичките си пари и големи кредити за $65 000 е помогнал много на Грегори в този момент. За да плати тогава на тези години, е платил лечението и слава на Бога, той е жив и здрав и е едно много добро и добре възпитано дете.
което обича да идва в България, защото бирата е ефтина. Браво! Да. Той е фактически първия от семейството, който забягна за Америка. Вие нямахте ли проблеми, че имате семейството, човек, който е заминал за Америка, все пак невъзвръщенец или как ги наричат? Ами, Чичо, баща му Чичо Иван, който е брат на татко, нали, го викаха там по разни места да го разпитват, защо, как. Чичо ми казваше, нищо не знам, един руснак го е подгонил и той се оплашил и избягал. Все така казваше. Той беше голям джумбишлия, Чичо ми Иван, баща му фактически. Имаше неприятности, Чичо, но не да се стига до бой или да стои в полицията и така нататък. Но всички знаеха, че нашето семейство не е комунистическо. Да. Не много пъти са ме канили да стана член на партията, още от Петър Караминчев, защото бях лидерка. И всички се обличаха след мене, нали. Бях много емоционална и бях нещо като лидер там на нашата млада компания. Но въпреки съветите на баща ми, нали, че трябва, защото нали, ще имам семейство, ще имам деца, трябва, живота е такъв, трябва просто, не заради идея, просто трябва. И аз казах, че никога няма да бъда комунистка. Никога. И съм имала големи неприятности. Зато имах и с университета неприятности, в училище неприятности. Винаги, Дилянче, аз съм имала неприятности. И затова не обичам да идвам в България. Защото всяка тухла, всеки тротуар ми напомня за моето нещастливо минало. За моята родина, която обичам до болка и в сърцето ми, в душата ми, както на много почтени и добри българи. Но тя винаги е била мащеха за мене. След като аз участвах 4 години в една голяма борба за нашото СДС и повечето работих черната работа, въпреки че имах възможност да стана общински съветник, Асен Тасев беше тогава кмет, нали, имахме така доста добри взаимоотношения, много ми е говорил, аз казах не. Аз искам да си работя работата, искам младите хора да просперират, те да бъдат двигатели, те да бъдат лидерите на новото време. И страшно много вярвахме. Страшно много вярвахме, след като стената падна, че то беше едно голямо вълнение, една голяма еуфория, когато падна стената. Бях на големия митинг на 7 ли беше ноември, нали, 89-та година. И на всички ни в очите грееше надеждата и вярата, че България ще стане демократична, правова и цивилизована държава. И затова си пропилях тук 4-5 години, съм работила страшно много. Много време съм си губила за идеята, за СДС, за моето СДС, за моята вяра. Но всичко след това се провали, защото разбрахме, че в това СДС са всичките почти бившите управления, 6-то управление, не знам какво управление на полицията, че са внедрени хора, че искат да спечелят изборите, както и чрез тази фалшива кръгла маса ги спечелиха. Нали? И единственият човек за мен е най-честният Филип Димитров и доктор Желев. И така, след като разбрах, като дойде Иван Костов на власт и като видях той какво прави и какво стана, и след цялата тая тоталитарна комунистическа сган, видяхме, че тя влезе в СДС-то и на всички възлови места. И просто говорих с брат ми, с децата ми, че животът няма втора серия. И че трябва да минат много поколения, за да може тази държава да стане нормална и демократична, защото сега е псевдодемокрация в България. И тъй като Негово Величество животът няма втора серия, решението на брат ми, децата ни, той има дъщеря Боряна, решението ни бе да заминем за Калифорния, защото ние имаме там нашия братовчет Стефан и можем да
да направим нещо, за да избягаме от тази държава. И първият, който избяга, въпреки че брат ми работеше, той е с Винс Варна, с блестящ английски. Първият, който замина, въпреки че получаваше много пари, работеше на митницата на Дунав мост, нали, много хора тук я наричаха печатница за пари и така нататък, както винаги е била. Брат ми каза така: сестра ми, ти казваш, че животът няма втора серия, аз ти казвам, че всичко в тази държава е загубено. Ти разбираш ли за какво ти говоря? Аз казах, да, отдавна. И ти си този, който трябва да направиш нещо, за да отвориш пътя за тази велика държава. И той се записа за една екскурзия в София, плати там някакви си $2500 или колко, за да отиде на екскурзия в Лос-Анджелес. И в това време той се, нали, само на мене казва, брат ми е разведен, между другото, само на мене ми казва, че нещата са му уредени с екскурзията, одобрени от Американското посолство и заминава на екскурзия. Вечна. Завинаги. И нали, като Стефан знаеше вече. И отиват на Лос-Анджелес с Кеша, един софиянец, и с Елена, хубавата Елена, българи. И вземат го с кола от летището. И той фактически отива в братовчет ми Стефан да живее. След това, след там 3-4 месеца, той гарантира за него, той се взема буксонера първо, знаеш как се започва в началото, отива в Толхаус в Лос Гатос да работи като security, с колата да обикаля, нали, нощно време, и отива, понеже вижда, че знае английски, отива на летището да взема гости. Даже Рей Чарлз е возил до Лос Гатос. Ние така се гордеехме с това, че брат ми е возил Рей Чарлз и му е на катеринг му е носил рум сервис е бил, защото знае английски, нали? Винаги сме се гордеели с него. Да започва от там, от нищото. На колко години беше тогава, брати? Ами, той беше на 39 години. Mm-hmm. На 39. Той е 50-та година раждан. Вече е 25 години в Америка. И след това бавно, степ бай степ, както казваме, нали, в Америка, с много хъс, с много амбиция, ходи на различни места. Не мога да цитирам точно фирмите, за които е работил, но знам, че работеше така за добри фирми, но желанието му беше да отиде на висока позиция и да има знания. И се записа в Сан Хозе университета. Mm-hmm. Признаха му много изпити направени. Много се труди, работи. И през това време Сашко, и той се записа на екскурзия. Коя година? 1994. А брат е заминал коя? 1990. 90-та. Точно така. Да. Той отиде 1994, защото беше на 28 години, Сашко, един красавец. Пак с екскурзия и като бизнесмен, нали, фирмите на мафиотите, които правиха фалшиви документи. Игрите почнаха от много отдавна. Още когато цялото ми въодушевление спадна, че СДС-то че демокрация няма да има в България, ще има един хаос, една система, в която законите на джунглата управляват, бих могла да кажа. Той замина като иска да прави бизнес. Разбираш ли? Като електронен инженер, по аудиовизуална техника. И него го пуснаха. Брат ми му е дал колелото, не колата, колелото, да ходи да се търси работа. И той от улица на улица, където има разни сервизи, нали, още на третия ден в един дъжд с колелото се връща и казва: Войчо, от утре почвам да работя. И само след една седмица носи $200. Сашко. И брат ми вика: знам колко е умен. Сестра ми, неговата мечта е да работи в Sony Corporation и аз съм сигурен, че той ще работи там. И само след една година
работейки, се явява на едно интервю в Sony Corporation в Сан Хозе и го приемат веднага. И Сашко работи 8 години за Sony Corporation и беше синьор инженер там. И след 8 години реши да напусне Sony и си направи собствен бизнес в Дъблин. Вече се преместихме в Дъблин, в един много красив комплекс. Това е все в Калифорния. Това е все в Калифорния. И когато се преместихме в този комплекс, тогава той каза сина ми, добре дошли, на жена си каза, на дъщеря си и на мене, добре дошли в Америка. Комплекса е, гледката от балкона е само за милионери. Само милионери могат да имат такава гледка. Да. Сериозно ти говоря. Въпреки, че найема, нали, за този апартамент беше $2250, но се струваше, да ти кажа, беше много близко до Black Hawk. Всеки петък там стават страхотни концерти, богатите плащат, звезди от Холивуд можеш да видиш там. Въобще е много красиво. Сан Рамон, Дъблин и така. А как замина ти? Аз заминах по много труден начин. Страшно труден начин. Много пъти кандидатствах. Нали, 3 пъти кандидатствах. А за какво кандидатствах? За виза или за зелена карта? Не, за виза. Да отида в Америка. Обаче те като видят там, че е брат ми и сина ми там, и казват, вие сте потенциална емигрантка. Не, никога. Да. Никога няма да видите. Ма викам, аз съм на такава възраст, че какво мога аз да направя в Америка? Не. Нали. И накрая казаха ми, че аз ще замина за Америка много бързо, но им трябват $5000. И аз много разтревожена, озлобена и озверена, нали, и гледайки час по-скоро да я напусна тая държава, без капка справедливост и нещо добро да се случва в нея, казах на сина ми и той ми изпрати $5000. Коя година е това? Това е 1995 година. След една година? Да. Той заминава 94-та и ти на следващата година? Да. Така заминах за Америка. Петък бях на работа в Жити, във вторник пътувах. И така. След това се разкъсвах от болка и от мъка, защото сина ми Емил остана тук. И аз много исках, като отидем в Америка, като отидем в Калифорния, да изградим нашето семейство. В началото да ни бъде... знаели сме, че ще ни бъде трудно, знаели сме, че ще бъдем заедно, но когато сме заедно, ще дойде момент много бързо, за да си има всеки прави си след 3 или 4 години, както правят азиатските народи, както правят индийците. Но не би. Снаха ми дойде след 5 години, след като Сашко замина, защото той беше политически емигрант. И Катето, внучката ми дойде на 8 години и като отиде на училище, се връщаше разплакана, защото никой не знаел да говори на български. И там всички говорят на някакъв език английски, който тя не знае и не иска да ходи на училище на следващия ден. И казва, като толкова е голяма тази Америка, е велика и всички казват, че Америка това е нещо голямо, защо нямат българско училище? И така започна тя. Завърши там elementary school, завърши middle school, завърши high school. След това се записа в университета на Сан-Франциско да следва. Срещна Андреас, един германец от Мюнхен. Много добро семейство. Много точен, много сладък, много интелигентен, много дисциплиниран, много можещ и много точен, пак да подчертая, който и повлияе много позитивно, за да бъде точна, за да бъде отговорна, за да знае какво иска от живота, всичко в живота да бъде с план, не да искаш да имаш нещо вчера или днес, а да го имаш, когато му дойде времето, когато имаш възможност, след всичките други неща, които първо трябва
да станат в твоя живот. И понеже много българи, като отидат в Америка казва вземай, кредитни карти. И никой никого не слуша, защото така сме с този балкански синдром. И тогава живота в Америка показва на всички българи, че спазват ли правилата, ще бъдат добре. Не спазват ли правилата, ще работят за банките.